Да. Къде отидох, човек? Къде отидох? Парамът на бетон. Стягам си багажа и парамът на бетон. Гледай, човек! Чибо отпод мене! Аре, качай се, Ники! Дигай, тръгвай. Газ, бе! Защо спираш? За кеф! Е, Чай сега, човек, да го сниша, че да скачиш как трябва. Опа, чай, че ми заби. малко го снижи. Още маничко. Толкова ли? Да, ще да ме задържиш вътре. Давай, тръгвай. Мъга, човек, ти ще паднеш. Човече. Ево, човек, и ти карай, аз ще карам твоите, какво ще кажеш? Добре. Аре, остави си я. Аз ще се качи и ще ти кажа кога да караш. Нали, кога почнеш да даш газ. Човек, ще направи много як на вървата. Ще трябва, нали, да речем, че трябва някой да го настигна, бате. Аре, стига, бе, светло, дразниш. Аре, бе, Ники, престани и ти. Трябва да скача. Не ми се въртиш като някакъв мангал. Давай. Качи се на по-близо. Чай, че то пасатет лица, бате, ще ме Колко пречи. измърхим, ти изкривиш това. Ле, бате, много ми лагва. Пуста. Братле, не мога с включената хидравлика. Така. Скачи си хидравликата. Бате, сплескаме. Добре, аре сега газ. Ти трябва да натискаш спирачки. То аз паднах, братле. Мога, аз съм карал машин вече. Ти вземи това. Аз ще карам баншиито. Как казахте, че се казва?